Светата Берое сега пред нас е старши треньорът на отбора Петър Хубчев, с когото ще разговаряме за всичко най-актуално в традиционното интервю за края на сезона. Господин Хубчев, добре дошли в нашето предаване. Започваме традиционно. Каква е оценката ви за представянето на тима през изминалия сезон? Като цяло бих казал, че е добра. Единственото ми възражение е, че желанието и моето, и сигурно си на футболистите, беше ние да играем в първата седмица с оглед на това разделение, което беше предварително планувано, но по една или друга причина, вината е изцяло в нас, преди всичко в нас, не се получи. След това обаче във втория полусезон смея да кажа, че изиграхме много сериозно мачове. Наистина е така, изпращаме един от най-дългите сезони за Берое, чисто игрово говоря. Доста мачове, сезонът започна с двубой от евротурнирите срещу Апоел и завърши с изграждането на цели 50 срещи във всички турнири, като не броим контролните срещи. Това ли бе, добре ли бе за отбора според вас, или програма с толкова много мачове не е подходяща за България? Какво е вашето мнение? Аз мисля, че футболистите, които се подготвят или които израстват в България, не са подготвени за такъв дълъг период от време. Знаем, че в годината има по-малко, в един нормален годишен цикъл има по-малко мачове. С оглед обаче на участието в европейски турнири, ние трябваше по-рано да започнем, повече мачове да изиграем. При всички положения това се отрази чисто физически на футболистите, но чисто сърдечно го казвам. Смея да кажа, че те издържаха така физически на тия отварвания. Така е. Берое игра във втората седмица и в публичното пространство, медийно из града, а и сред някои фенове витаеше мнението, че от една страна това бе добре, тъй като отборът има шанса да се сработи по-добре в мачове без такова голямо напрежение и да бъде по-силен до година. Вие споделяте ли това мнение? Не, това са мнения, които витаят, както казах, и в публичното пространство, но за мен мачовете бяха достатъчно отговорни. И ако трябва на нещо да се радвам, че момчетата изиграха всички мачове достатъчно отговорни, достатъчно сериозно. Аз лично не видях да има чак толкова много протоколни мачове, така казани, с изключение на 1-2. Обиграване, да, до толкова, доколкото дадохме възможност в последните мачове на някои по-млади футболисти да влезнат, но като цяло мачовете си бяха достатъчно така сериозни, особено първите мачове във втория полусезон. Трудно е тия мачове да се използват за едно истинско обиграване, тъй като в футбола това са нормални процеси. След края на всяко първенство се търсят промени, търсят нови футболисти. Ние също ги търсим тия нови футболисти. И за мен е два пъти по-важна подготовката, как ще премине. Първата тренировка до последната. Смятам, че имаме организация, дано всичко се получи така, както сме го планирали и да започнем сериозно да тренираме от първия ден. За подготовката ще поговорим малко по-късно. Берое попадна в тази седмица след, би ги нарекал, нелепи загуби от отборите, които бяха в долната част на класирането. Впоследствие победихме всички тези тимове, при това категорично. На какво давате това? Ако знам на какво го давам, нямаше да го допуснем това. Шампион също се става, когато се вземат всички мачове. Трудно ще намерим някакво обяснение. Ако вземем два мача като пример, в сряда побеждаваме, и то по категоричен начин, Ботев, един от най-стойностните отбори в България, и след 3 дена губим в Гоци Делчев. Без да подценявам футболисти на Гоци Делчев, не можем да ги сравняваме с този отбор на Ботев. Ако знаем точната рецепта, нямаше да допуснем тази загуба, но това е спорт, затова футболът е много интересен и затова стадионите са пълни заради тия изненади. Аз не обвинявам никой. Ако съм видял и ако се почувствал, че някой умишлено или просто несериозно подхожда към мачовете или към тренировката, просто съм щял да направя забележка или този човек нямаше да бъде в Берое. Но има го това. Да не говорим за едни други фактори, които, за съжаление, в българския футбол са доста силни. Така е, на последната от традиционните срещи с феновете, които организирате, мнението на много от тях е, че отборът играе много добър футбол, може да победи абсолютно всеки, нещо, което се доказва на терена, но просто липсва самочувствие понякога или по-точно вяра в собствените сили. Вие също понякога коментирате така даден матч, примерно след двубоя в Ловеч от редовния сезон и не само. Работите ли в тази насока с играчите и доколко е важна психиката за футболистите? Ми, доколкото възможно работим, но това в голяма степен е въпрос на самоизграждане, на такова самочувствие или на такава психика. Разбира се, че може да помогнем в изграждането на тази психика, но аз съм твърдо убеден, че това е по-скоро въпрос на характер и ние на тая база се опитваме според нашите възможности да търсим точно такива характери. Момчета, които да не се притесняват от това, че виждаме табелката на София и че отиваме да играем на Герена или на Народна армия или на стадиони, където се играе много трудно, в това число и Ловеч и Разград. Просто трябва да опитаме да играем това, което ние можем и да имаме повече вяра в силите си. Верно, има примери и в едната и в другата посока. В положителния смисъл аз бих дал пример. Просто така го решихме да отидаме, да опитаме със самочувствие, според нашите сили, матча срещу Лудогорец Разград за купата. Първия матч в Разград. Смея да кажа, че се получи доста добре и това би трябвало да е един така пример за по-нататъчната работа. Но тук това си е мое верою и искам да го вмъкна точно тук, че самочувствие, психика, шанс идва при подготвения човек. В основата на всичко е добрата подготовка. Тъй, че без добра подготовка няма да имаме шанс, няма да имаме и психика, няма да имаме и желание за победа. Точно така, от психиката да преминем именно и към подготовката. Вие се славите като тренер, който провежда едни от най-тежките предсезонни подготовки и тренировки за футболистите. И с фолклора дори се носят и легенди за припаднали играчи, едва ли не. Самите футболисти обаче твърдят, че това е добре, за тях са най-добре подготвените физически в България. Вие сте казвали нееднократно, че гарантирате за издръжливостта на отбора в гъстен цикъл от мачове. Това ли е разкончето за успех за вас, добре подготвени физически за дългите футболни сезони? И той отговор е в половината от този въпрос. Това са по-скоро митове и легенди. Нали? На пръв поглед, като се погледне или като се каже какво ще се тренира или какво сме изтренирали, какво трябва да избягаме и едва ли не главата го заболява някой човека. В същото време самите футболисти, когато вече са го преживяли това един път, в една подготовка, втора, трета или четвърта, те споделят, че се чувстват много по-добре и могат още повече да се развиват. Моята по-голяма цел е не да бягаме колкото се може повече. Аз мисля, че според моите си виждания и разбирания знам колко да тренираме. Въпросът е да ги убедим тия момчета, че трябва това да го избягат, че е за тяхно добро и че те могат да станат по-добри в тая професия, ако са по-подготвени. Мисля, че се получава. Има някои футболисти, с които сме така доста дълго работили и в Берое и на друго место и те са убедени в това и аз нямам никакви проблеми в тази насока. В последните мачове се наблюдава промяна в стила на игра, според мен, разбира се. С повече пасове средата на терена, образцови атаки видяхме не в един-два мача. Доскоро силата не бе по-скоро като чули в контратаката. Какво е говорите за Берое, искате да виждате? Това е лицето, то се изгражда на базата на какви футболисти имаме в клуба. Тук наблюденията са съвсем правилни. Първия полусезон разполагахме с така по-бързи футболисти, които предразполагаха изповядването на този стил с повече контратака. Има предвид и Каядо, и Рункато, и Пламен Крумов, човек, който можеше от втора позиция да атакува. Втория полусезон обаче събрахме такива момчета, които могат по-технично да играят с повече от тия пасове, за които казахте. Според мен наблюденията са доста правилни. Опитахме се да им внушим на момчета в подготовката, че ще разчитаме точно на това. Точно за това сме ги привлекли в Берое и се получи. И то не е лошо. Смятам, че втория стил, така е доста по-привлекателен и за хората, и за публиката. Аз съм чувал такива суперлативи и не само в Стара Загора, и на друго место, но трудно ще ме заблудат мене или да кажат, вие сме изградили и сме променили стила. Това в футбол много трудно се получава. Всичко е въпрос на малко повече време и на много работа, още веднъж. Но наистина това са двете неща, които се опитахме да променим, и то не, че това е наша приумица неката, на базата на това какви момчета събрахме. Какво точно или какъв стил ще изповядваме следващата година, ми е малко трудно да кажа, тъй като все още не знаем на 100% с какви футболисти ще разполагаме. Може би най-доброто е нещо средно между двата стила, но нека първо да видим кои футболисти ще успеем да привлечем и още веднъж ще го кажа, може би се наложи и трети път да го кажа. За мен най-важна е подготовката. В този ред на мисли да погледнем към предстоящото, темата, която безспорно вълнува най-много феновете, винаги са трансферите. Каква селекция предвиждате? Сега не бих казал селекция подчинена само на това да търсим български футболисти или пък само чуженци, или само еди какви си португалци или французи. Ние преценяваме 4 или 5 човека, какъв човек ни трябва, без значение цвят на кожа, народност, вяра и така нататък. Най-важното, първото и най-важното е този човек да се чувства добре в клуба, в града и да пасне добре в колектива. Това се опитваме в предварителните разговори още да си изясним за нас. Дали с футболиста, дали с менажера, и ако футболиста наистина е 100% убеден, че град като Стара Загора и клуб като Берое са крачка в неговото развитие, е добре дошъл. Има обаче много примери, не бих си позволил да споменавам имена, в които не сме стигнали до разбиране, точно поради тая причина. Просто други са били интересни на тия момчета и не сме ги привлекли. Зато и гледаме да по тия критерии да изберем и правилните хора. Сега, дали ще успеем или не, времето ще покаже. Трудно е, това са все пак живи хора, това не са роботи, машини и играчки. Трудно е да гарантираме, но доколкото е възможно се стремим да преценим за нас дали този човек наистина идва тук с желание и с цялото сърце. Така, това сте го казвали не веднъж. Това е много пъти казвано и ще продължаваме да го казваме, докато работим тук. В споменатата среща последна с феновете също може би най-много време се отдели точно на тая тема. Точно това искаха хората да виждат и точно това са доволни. Макар и срещу противници от втората седмица, те са доволни, че във всеки един матч виждаха любимия си отбор или любимите футболисти да излезат така непримирими и с желание за победа. Лично за мен и за треньорите, помощник треньорите, това е един доста голям успех, защото успяхме да мотивираме тия момчета и да ги накараме наистина сериозно да изиграят. На пръв поглед за много от големите специалисти ненужни мачове или несериозни мачове, но така казвам, за мен бяха всички сериозни. Абсолютно така. През изминалия трансферен прозорец доста от играчите на Берое бяха желани от други клубове, имаше и трансферна сага, така да се каже. Как е сега? Има ли интерес към наши играчи? Нито го крием, нито искаме да го крием, нито да заблуждаваме някой. Има интерес. Ако споменем в детайли последния трансферен прозорец, знаят всички, че 4-ма, може би, доста добри футболисти си заминаха точно поради тая причина. Просто момчетата бяха преценили, че рамките на Берое те са ги надхвърлили в развитието си и продължават да се развиват в други клубове. Това беше едно от първите неща, които така се договорихме с ръководството на Берое. На сила няма да задържаме никой. Разбира се, че си има определени правила, с които всеки трябва да се съобразява, но ако той няма желание да бъде футболист на Берое по една или друга причина, просто се заминава. И така се заминаха много важни за нас хора, но пък смея да кажа, че намерихме други момчета, които дойдоха с по-голямо желание. Сега в момента е същия. Не е изключено, така доста добре познати имена за феновете на Берое да напуснат Берое точно поради тая причина. След като те са преценили, и за мен е по-добре така да знам аз, че той е недоволен или той смята, че с нещо по-добър от другия, някак си аз ще се чувствам некомфортно на тренировка или да го карам да тренира това, което трябва да тренира. Тъй, че напълно е нормално това да се случи и аз лично нямам притеснение, даже бих желал колкото се може по-бързо да ги изчистим тия неща. В тази връзка има ли играчи, които, така да се каже, не се продават, за да запазите основния дъл футболисти? Не, няма такива футболисти. Има много важни футболисти. Казвал съм го на момчетата поне 100 пъти през годината, че последният юноша или най-малкият юноша, да не казваме последния, но най-малкият юноша, който тренира с нас, ми е точно толкова важен, колкото и капитана на отбора, примерно, или най-опитният футболист. И това е наистина така. Трябва да ми повярват, аз мисля, че те в това отношение ми вярват. Тежко ще ни бъде, ако, примерно, някой от най-важните ни футболисти тръгне да напуска клуба, но аз няма да се разсърда, точно обратно бих съдействал за такъв трансфер или за решаването на този проблем. Стига да имаме възможност. За мен е по-важно да имаме възможност на негово място да намерим достатъчно мотивиран или гладен за успехи футболист. Как виждате бъдещето развитието на отбора и клуба в близката година, може би? Ми, условията в Стара Загора са едни от малкото, на малко места в България наистина може да се работи така по такъв начин. Имам предвид като чисто материална база, а за вмешателството на ръководство просто нямам думи. Това са страшно коректни хора, които са се заели с този проект и изпълняват така набелязаните от тях стъпки, без да се съобразяват с никой и почти съм сигурен, че на друго место го няма. Почти съм сигурен, че на друго место в България това нещо го няма. Бихме искали да продължаваме да се развиваме, бихме искали и материалната база да стане още по-добра. За мен, първата ми длъжност тук беше спортен директор и винаги съм казвал, че болната ми тема е детско-юношеската школа. Да я доразвием или да завършим цялостното развитие на тази школа с още един или два терена и най-важното с, дай Боже, да се случи и това изграждането на интернат за Дюш. Това ще е развитие. Лицето, пределно ми е ясно, че лицето на един клуб е първи отбор и в това отношение ние трябва да се опитаме да подобряваме както и играта, така и класирането, защото в крайна сметка с грозни победи се броят само купите тук около нас, които са. Но това е един процес, който изисква много време и най-вече търпение и разбиране. Аз съм страшно благодарен на тия хора, които ръководят Берое в момента, че са ни дали тая възможност. Едно е сигурно, доколкото ние можем и доколкото разбираме тая материя, на 100% ще опитаме това да се случи. Разбира се, работим с живи хора, няма как да дадем гаранция за конкретни резултати, но ще дадем всичко от себе си и дай Боже момчета да са убедени, че наистина можем да се развием още по-добре. В края на нашия разговор може би да съобщим и плана за подготовка за новия сезон. Какво предвижда? Той мисля, че е готов. Плана в 90% е готов. Знаят се датите на започването на подготовката. Остават едни малки детайли около един 10-дневен лагер. Просто там не знае в момента местото, но като цяло всичко е наред. Започваме на 10 юни. Подготовката ще премине изцяло тук в Стара Загора, както казах, с изключение на този 10-дневен лагер, който ще бъде пак в България, само че не знаем точно къде още. Не искаме да се крием. Тук има хора, които всички знаят и всички го казват, нали, колко футболен град е Стара Загора, колко много хора идват. На тренировките идват толкова хора, понякога са повече от официалните мачове на някои отбори. Тъй, че ние не искаме да се крием. Какво тренираме, какво бягаме, какво правим, може всеки да види. Тук ще бъдем през цялото време, а при положение, че разполагаме с такива терени, не е нужно да се ходи на друго место. 10 дена ще опитаме да отидем на един лагер, в който за нас най-важен е терен, да намерим да тренираме малко повече тактически упражнения, ако може да изиграем 3 контроли. Иначе, така по предварителна информация, на Футболния съюз първенството ще започне на 19 юли. И в тая връзка започваме на 10-ти. Добре, господин Хубчев, много благодарен за този разговор. Според мен той задоволи най-претенциозните ни фенове. В самия финал може би няколко думи към тях. Те толкова много приказки се изговориха за тия фенове тук поне аз от 2 години, че вече аз не знам какво трябва да се каже. Особено в последната година хората са така застанали зад отбора, че каквото и да каже е малко. От друга страна, ако пък тръгна да правя сега някакви изявления, ще кажат за игравка с феновете. На мене ми е пределно ясно, тъй като аз съм видял и едното и другото на много места, че резултатите и отношението на хората и на треньорите, на футболистите и на треньорите към клуба и към професията определя и мнението на настроението на тия фенове. Но отборът е поддържан последната година по невероятен начин. Просто няма какво да кажа на тия хора. Значи, чувствам, че ние сме по-задължени като отбор и като треньори да все повече и повече да им даваме поводи за радост. Още веднъж благодарим и пожелаваме успех на целия клуб, разбира се, и много победи. Това бе Петър Хубчев, всичко най-актуално около любимия ни клуб. Ние преминаваме към останалите теми.